това е маркирано, е, маркираме кръгла маса от вчерашния ден, която се състоя в зала Изток на Народното събрание, на тема моменти от либерализацията на пазара на ток. Тук са Георги Котев, ядрени експерт, много известен човек, доста непримирим към някои явления в енергетиката, и юриста Даниел Божилов, който за пореден път гостува в нашето предаване. Исках само да кажа, че покрай пикантериите, шумотевиците и гюрултиите покрай Барселона гейт, някак си на пръсти мина новината, че се готви законопроект за промяна на закона за енергетиката, чрез който всъщност сме застрашени от жестока секира с цената на тока. Ето пак, че не го измениха през някои преходни и заключителни разпоредби. Да, но аз завчера се обаждах в Народното събрание на пиара Никола Николов, който каза, че всеки момент ще бъде качен проекто закона за изменение на закона за енергетиката. И затова ми обяснете, господа, кое е опасното и кое трябва да чуят българските граждани от този готвен законопроект по инициатива на господин Валентин Николов, депутат от ГЕРБ и шеф на енергийната комисия. Опасното е, че немалка част от българския бизнес и българските домакинства принудително, на сила, може да се каже, чрез това изменение на закона, ще бъдат на сила изтикани да купуват най-скъпия ток в цяла Европа. В момента електроенергията, цената на електроенергията на българската борса е най-високата в цяла Европа. От началото на 2020 година. И това беше направено нарочно, цената беше дигната чрез друго нарушение. Аз ви нося резюме на решение на Европейската комисия, публикувано в официален вестник на Европейския съюз, по дело, водено от Европейската комисия срещу Български енергиен холдинг, в което решение ясно е казано, че Български енергиен холдинг чрез неговите три производители на електроенергия, най-големите в страната, това са АЕЦ Козлодуй, Марица изток 2 и НЕК, трябва в продължение на 5 години точно определени количества електроенергия всеки час, всеки ден, всяка седмица, всеки месец, всяка година, в продължение на 5 години да предоставя на платформа Ден напред, така че да осигурява ликвидност и да не се стига до сценката, която е в момента, ние да сме с най-скъпа цена. Тоест да не се стига до спекулации с предварително изкупуване на големи количества електроенергия от господин Христо Ковачки, примерно. Или за да се качва цената неимоверно. Точно така. И сега ще ви покажа какво, какви... Не се ли спазва това решение на Европейската? Не, вие първо вижте какви количества са договорени. И кажете на зрителите, ако искате им покажете. Искам да им покажа какви количества са договорени. Какво виждате в таблицата? Виждам празно. Точно така. Трябва да има числа, но числата ги няма. Тоест, не са договорени? Не, договорени са, но по искане на българската страна са скрити. Да не може ние с вас да ги видим. А защо са скрити, господин Котев? Затова са скрити, за да не може да сравним дали договорените количества се изпълняват в момента на борсата. Добре, сега питам Даниел Божилов, който първи ме информира за публикацията в Икономист, където се пише, че хора, които потребяват, ние, обикновените потребители, които потребяваме над 30 кВт дневно, ще бъдем изтикани, както каза господин Котев, на свободния пазар на сила чрез този нов законопроект. Ами, както беше анонсирано това предложение, в началото беше така. То не, че нещо кой знае какво се е променило, защото 30 кВт са си 30 кВт. Те после започнаха да обясняват, че това е 30 кВт инсталирана мощност, което практически няма как да се засече в домакинствата. Така като видяха, че почва да се дига и някакъв шум, вече отидоха на 50 кВт. Да, но първоначално... Инсталирана мощност, която ние си говорихме преди студиото, че такова понятие за битовите потребители няма как да има. Това би означало да влезат във вас и да, да опишат уредите, които имате, за да кажат каква инсталирана мощност имат. Колега Налбантов, намерихме ли това от вчерашния ден видео, в което господин Валентин Николов обяснява за 30-те киловата? И ти ми го изпрати. Аз го видях предварително.
Да, що да не го водим този разговор? Много странно. Значи трябва да обясним, че вчера господин Валентин Николов, който ни беше важно да го заснемем като гледна точка, нали, да имаме баланс на гледни точки. За съжаление не би дошъл в студиото. Очевидно, той заговори за това, че 30 кВт е възможност и 50 кВт дневно потребление от нас, гражданите, също е възможност. Пак инсталирана мощност. Какво означава това? Да го преведем на езика на цената, на цените. Ами, точно на езика на цените много трудно може да го преведем. Просто защото единственото, което се разбира, е, че потребители евентуално над тази консумация ще бъдат изкарани на свободния пазар. Сега първо, тук да говорим за свободен пазар е доста несериозно. При положение, че от една страна държавата държи като собственик 50%, даже 60% ли отиваха на енергийните мощности, а за останалата част тя пък е изключила договор за изкупуване на енергията с фиксирана печалба за другите и ние на практика си имаме монопол. Монопол. Добре, как? Тоест фиксирани цени. Добре, хайде да не е монополно цени. Добре, да си представим така. Нещата опират до нещо просто, че ще определят цените, на които ще плаща един потребител, изгонен на свободния пазар, по някаква методика, предложена от оператора, от търговеца на КЕВР и одобрена от КЕВР. Така че реално никой в нито един момент няма нито да може да си контролира потреблението, нито да знае каква сметка ще му дойде в края на месеца. Горе-долу, точно обратното на това, което те твърдат, че ги натискат от Европейския съюз да направят. Защото там на третия енергиен пакет целите, които са посочени, са именно прозрачност, намаляване на цените, повишаване на конкурентоспособността на пазара. Тоест, при производителите. Господин Котев, току-що обясни как се получават тия ужасяващи спекулативни цени. Точно така. Вие може да видите, все пак под таблицата има едно единствено число. Да, ясно. Пише 807 мегавата. Вата, средно. Средно. Това предложените количества се променят. А ако всичките числа, които вие не виждате, и аз не виждам в таблицата. Между другото, тези числа ние три пъти сме ги искали от министъра на енергетиката, госпожа Теменужка Петкова. Тези числа. По часовото отчитане. И тези числа, и реалните. Това е задължението. А реалното може да бъде... И какво отговаря Теменужка Петкова? Искам да кажа, че аз и още един граждан, господин Стефан Стойков, три пъти в продължение на половин година ги искаме тези числа и всеки път тя ни отказва с аргумента, че няма наделяващ обществен интерес и тези числа са били... Няма наделяващ обществен. Няма. За цената на... За ежедневните, ежечасови количества произведено електроне. Държавният производител е задължен да осигурява на борсата. Хората не искат да знаят. Тя така ни казва. Хората... Това е чудесно. Да, чудесно. Прозорливо е също. Хората искат да плащат само. Те не искат да знаят задълженията на държавата. Това, което пишеше в първоначалните мотиви, които прочетох за това, че ако надвиши моето семейство 30 кВт дневно... Те първоначално искаха с задна дата да го вкарат. А, че искат и с задна дата да го вкарат, което ми се струва изключителна секира, наистина. Да. Па и не знам дали е законно. Отстъпиха го, да, отстъпиха го. От 1 юли ще влезе в сила. По-големият проблем е, че те тази година изтикват една малка част от хората и за да го преглътнат масата. Ма казват, че 2-3 хиляди души щяли да пострадат, защото са, имали сауни, над 3 хиляди басейн. Семейства, което на практика са над 10 хиляди. Над 50 кВт консумирана мощност няма да са 2-3 хиляди. Повече ще бъдат. Може би ще стигнат повече. Но ако става въпрос за да се постави лимита на 30 киловата на ден консумирана мощност, тогава вече ще бъдат стотици хиляди. Ами защото ние направихме вкъщи преглед на нашите фактури. Но това показва нещо друго. Каква ще е стратегията им в това отношение? Те просто ще заложат за старт едно количество, в което да покрие примерно 5-10 хиляди души, след което ще почнат да го намаляват, докато това не всички. Докато последният човек излезе на борсата и в момента наказват, както те сами наричат, собствениците на басейни и на сауни, ще стигнат до последния човек, който му останал последната риза на гърба. Добре, ама това е да ни изпържат на бавен огън. Точно така. Те не го крият. Не, не е така.
Господин Николов каза, че ще направят специални механизми за да защитат енергийно бедните. И а тук... какво е енергийно беден? Именно, и тук да идваме на въпроса какво няма е енергийно дефиниция. Беден. Те признаха, че няма и дефиниция. По какъв критерий ще го правим? По българския критерий на българската средна заплата от 1200 лева и да кажат, който взима 1200 лева е богат. Така че само този, който е с 100 лева. Или по европейския. Защото ние ако ползваме европейския стандарт, то вероятно 80% от хората в България сме енергийно бедни. Нека да попитам в апаратната. А имаме ли онзи цитат на Христо Ковачки от предаването Лице в лице? За цвят ви го пускам, защото той обяснява, като нещо подразбиращо се от само себе си, че той изкупува огромни количества електричество, защото е гъвка. Правилно. Той правилно каза човек, той не лъже. Нека да го видим, но... Да, е така, просто не, за да не се убедим. Не го обсъдихме с вас по телефона и ви казвам, че той човека не крие. Аз не съм на негова страна, но формално той е прав. Тоест, тези количества, които се крият и държавата... Тези ежечасните. Да, ежечасните, те не се... реализират. Не се реализират на сегмента ден напред, но производителя все едно ги произвежда. Тогава той ги реализира на сегмента дългосрочни, двустранни договори, се нарича официалното название. Именно там Ковачки изкупува, Ковачки като или някой друг. Като слабови сделки, нещо в бъдеще. Фьючерсни сделки, фьючерсни да. Сделки. И след това той със същите тези количества може вече да играе на сегмента ден напред, вместо държавата ето да го прави. Ето го, пуснете го, за да знаете... Кой диктува цените на свободния пазар, всъщност? Всеки търговец е може да го прави. Не е задължително, само Ковачки да е. Добре, но в случая е той. Колкото и ние да наливаме в нашата борса енергия, ако цената на борса в Унгария е по-висока, тя ще замине за Унгария. Ако цената на борса в Гърция е по-висока, тя ще замине за Гърция. Тоест тя няма да остане за България. Тоест ние не сме някакъв изолиран остров, който изолиран остров да кажем. Нашата енергия ще остане само за българските индустриалци или за българските потребители. Не виждам как някой може да спекулира с тази борса. Тоест няма как да направиш някаква такава система, в която да преодолееш този софтуер, който е измислен. Ами да изкупуваш тока? Както правите вие, така ви упрекват. Ми дават по-добра цена и получаваш този ток, който искаш да го купиш. А всичко останало са някакви приказки. Някой има много пари, купил много енергия. Няма такова нещо. В момента пазара е глобален. Ако някой от тези колеги иска, аз мога да го посъветвам. Ако не знае, да му кажа как да си купи енергия от Германия, да си я докара до България. Единствено, не мога да му гарантирам, че точно в този ден там цената ще бъде 1 евро, а България ще бъде 63 евро. Добре, но как се получава така, господин Котев, господин Божилов? Господин Ковачки правилно казва. И вчера на кръглата маса представителя на НЕК призна, че да, има моменти, когато Националната електрическа компания купува ток от Германия и от Австрия и за закупения ток те получават пари от Германия и от Австрия. И това е така, има такива моменти. Но друг е въпрос, че той го направи манипулативно, за да каже на тези бъдещите жертви, които ще бъдат изтикани на нашия най-скъп пазар. Видите ли, ако излезете на свободния пазар и на вас може да ви се случи да получите пари вместо да плащате. Не, в България това няма да се случи. Но в развития европейски пазар, да, случва се. В Германия има свърхпроизводство на електроенергия от вятър. Те нямат какво да го правят и тогава производителя плаща на търговците, за да им изконсумират енергия. Но винаги е по-скоро изключение. Да, това изключено се случва. В България спекулацията е именно в това звено. Ако държавата се изпълняваше ангажимента към Европейската комисия по делото ЕК срещу БЕХ и осигурява тези количества средни 800 и нещо, реално през зимния период те са към 900 мегавата, за да добиете представа, това е почти един блок в АЕЦ Козлодуй, те трябва всеки час да осигуряват на борсата на сегмента да напред. Ако ги осигуряват тези количества, то няма да остане материал, няма да остане храна за спекулациите, за които говори господин Ковачки. Ето, за това става дума. Но той не е виновен. Ама аз не казвам, да, че това е виновен. Да, на него му дава баницата. Системата, която се заложи, да, е виновна. А ние трябва да понесем негативите. Виновна е държавната енергетика. Министерството на енергетиката, Български енергиен холдинг и трите производителя под шапката на холдинга. Това е групата, която е виновна. Аз исках да кажа, че у дома проверихме нашите фактури. Да. И се оказва, че нашето жилище, което отопляваме само на ток, и не сме някакви разхайтени хора,
сме страшно близо до 30-те киловата. И то при положение, че тази зима беше топла. И тази топла, зима беше топла, но ние се отопляваме само на ток. Бойлери, климатици, печки, лампи, градински. Ние сме в същото положение, просто защото нямаме друга опция. Общината или държавата друга опция не ни предоставя. А, намерихте ли го? Намери ли се видеото? Така, а, че... ето ги сега, открихме ги. Какво казват в парламента сега? Предложение. От 1 юли 2020 година свободния пазар на електроенергия излизат всички небитови потребители, които са присъединени към разпределителната мрежа на 30 и над 30 киловата присъединена мощност. Битови потребители присъединени към разпределителната мрежа на 50 и над 50 киловата инсталирана мощност. Само 12% от небитовите потребители ще излезат на свободния пазар. При битовите този процент е още по-малък. Но нашата цел действително е първата стъпка да бъде внимателно направена, да бъде умерена. Предстои да излезат 50 000 клиенти за следващите няколко години, което е равно на броя на текущите клиенти на свободен пазар, като бройка, не като количество. Либерализацията на пазара е правна възможност за потребителя. Тя не може да бъде 100% задължение. Нали не си представяте всички потребители утре да станат играчи на борсата за електроенергия свободни? Няма как да има такава либерализация. Всички, които ще излязат на свободния пазар, няма да имат възможност вече, както и до сега, да се връщат на регулиране по свое желание. През месец март ние трябва да сме формирали и формулирали законодателните промени и текстове, така че да можем наистина в рамките на новия регулаторен период от 1 юли тази година да можем да сме направили тази много важна стъпка напред към пълната либерализация на пазара на електрическа енергия. Честито на печелившите от 1 юли. Да, то тук е другия акцент, за който ние по принцип не споменахме до момента, но и той е много сериозен, че до момента бизнес потребителите, т.е. малките предприятия най-вече, средните, имаха възможност при такова спекулативно развитие на пазара и на борсата да получат защитени цени. Да се върнат на регулирания пазар. То не е точно регулирания. Те го казват защитени цени, т.е. да имат защита. В момента тази защита отпада. Чудесно. Точно така. Сега... Те го крият, те го признават. Тоест, и самия Николов каза, билет е еднопосочен. Еднопосочен билет. Да, имам въпрос, може би последен в този разговор, който на мен лично ме кара да ми настръхне косата. Какво ще се случи с хората от това? Но много бързо идва тази реакция след оплакването на Кирил Домощиев, че има енергийна мафия. Посочи лично Ковачки, че изкупува спекулативно и продава адски скъп ток, че това унищожава промишлените производители. Защо толкова бързо нас ни набутват на този пангар? Ще спадне ли цената на борсата по този начин, че и ние да я споделяме? Точно обратно. Кирил Домощиев, ако искаше да съдейства на организациите, които той ръководи в КРИП, най-голямата работодателска организация. На сайта им пише над 1200 предприятия, над 900 000 служители и така нататък. Той трябваше да се обърне и да иска от министъра това тези решението числа, на Европейската комисия дали се изпълнява всеки час, всеки ден, всеки месец. Той не го иска, даже не го споменава, защото ако това се изпълни, то за това е направено, за да има достатъчно количество на борсата и цената да не е най-високата в Европа. След като тя е най-високата, това означава, че това не се изпълнява. Но Домощиев не го прави, никой не го прави, само двама човека в България го правят и министърката съвсем спокойно казва, няма наделяващ интерес. На гражданите. А практически това, което се случи, е, че Домощиев заявява, че едрия бизнес не желая да плаща толкова високи цени и трябва да се намери някой друг, който да ги плаща. Тоест ние. Тоест брашнян чувал. Тоест ние, да. Което означава, че и дълговете на НЕК ли ще ги поемем? Те са над 2 милиарда ли какво? 4. А на Домощиев въобще нищо не му пречи цената на тока. Защо? Той произвежда чаши, примерно чаши произвежда. И ако в цената на чашата е включена цената на тока, той ще си дигне цената на чашата и пак ще ги продава. И пак ние ще пием студената вода така, от пак, същата точно тази така, чаша. Това е абсурдно за целия бизнес. Заради това те имитират
недоволство и противопоставяне, но накрая се съгласяват да направят тези промени законовите, за да изтласкат хората на сила на един най-скъпия ток в Европа. Много ви благодаря за това, че информирахме хората какво ни предстои. Мисля, че това е опасно, че е по-лошо от така наречения коронавирус. В рамките на 5 години всички ще бъдат изтласкани. Абсолютно до последния българин. Освен ако не се съгласим. Да, ако не се противопоставим. Нали така? Така е. Добре, това беше ядреният експерт Георги Котев и юриста Даниел Божилов с изключително сериозно предупреждение. Какво ни готвят? Насилствено изтикване на спекулативният свободен пазар в България. Спекулативен, понеже не се изпълняват разпоредби на Европейската комисия. Очакваме развръзки по темата и продължаваме към финала. Честно казано, с Люба Колезич остава да видите. Комините си пушат, а децата си играят. Пореден епизод от Боклучената сага на България. Как чуждестранни журналисти представят проблема под носа ни, говори Даница Заръчинова, герой от репортажа за Бобов дол на германската ЦДФ, и Патрик Смитойс, холандски гражданин, но български природозащитник. Останете с нас, продължаваме веднага след рекламите по Евроком.